Готови ли сте да поставите клиента на първо място, да осъществявате продажби и да подсигурите, че всичко е на правилното място? Тогава трябва да се присъедините към Юск като отговорник логистика. Като отговорник логистика ще се грижите наличностите във вашия магазин да са винаги коректни, за да можем да обслужваме клиентите си по най-добрия възможен начин. Това изисква не само да познавате наличностите, но и да следите складът да бъде подреден така, че клиентите ни и колегите ви да могат да откриват това, за което са дошли. Освен това, подреденият склад е важна предпоставка за безопасността на колегите ви по време на работа. Ключова отговорност на отговорника по логистика е Юск да бъде безопасно място за работа. Тъй като Юск поддържа концепция на малки магазини, отговорникът логистика ще бъде и в близък контакт с нашите клиенти. По време на смените си ще бъдете отговорен за оперирането на целия магазин. Важно е отговорникът логистика да обича да поема контрола и да съблюдава спазването на принципа, че Юск винаги поставя клиента на първо място, както в търговската зала, така и в склада. Ако отговаряте на горните условия и можете да осъществявате продажби, позицията отговорник логистика в Юск е точно за вас. Възползвайте се от тази възможност да станете част от Юск. Присъединете се към нас още днес!